знаем какво ми каза. Изпи 2 бири и се прибери в 9. Или изпи 9 бири и се прибери в 2. Май ще е било второто. Да, бе, да. Оле, чичо, гледай какво става там. Ох, ще я скускам. Само да ми падне, чичо няма да я пусти. Брато, подозирам, че жена ми кръшка. Съзис. Прибирам се оня ден и намирам под леглото ми една пирука с шибаните му бикини. Мане, бе, моята ми изневря с ком. Ай, стига. С ком ли, бе? Мане, бе, като се прибрах преди 2 дена от командировка, гледам спалнята жокей. И ти ко? И му казах да се маха, той взе, че скочи през терасата. Мале, гледай. Скай се. Коста, че за какво се кажа? Мани, днешния пак идва. От 3 месеца ме гони, пари ми иска, няма да му се дам. Ай, тихо сега. Аз сега на вас ще ви разкажа играта. Ще се върна, ще ви кажа какво стане. Това нахален като конска муха, бе. Мулата, само коне не ми споминае. Чиче, твоята не е лесно. Гледай как се токавата. Уф, чичо. Дай ще я скъса. Чичо, да си въпроси. Мале, ще я скъсам. Чичо, сега ще ти покажа. Добър ден, данъчен инспектор Пенчев. Радвам се, че най-накрая запознахме. Неволю!